Здравейте, аз съм Делян, а вие сте с канала на BetEnemy. Днес ще си говорим за различните бонуси налични в платформата на Betano България. Betano България в момента е една от горещите платформи за хазарт на родна земя. Истината е, че по много отношения Betano наистина надгражда и предлага едно ново казино изживяване. Платформата е снабдена с модерно мобилно приложение, както и мобилна версия на самият сайт, което допринася за едно наистина завършено казино изживяване в дигитална среда. В следващите няколко минути ще разгледаме всички бонуси, налични в платформата на Betano България. Пълната статия може да прочетете на нашия сайт. Линк към нея ще има долу в описанието на този клип. За да получите някои от бонусите, натиснете върху "Вземи бонус кода". Регистрирайки се през нашия сайт, вие помагате на този канал да се развива. Той ще ви отведе в сайта на Betano, където може да се регистрирате. Всички стъпки по регистрацията може да видите в това видео тук. Линк към същото видео ще има долу в описанието. Един от основните бонуси за нови играчи в Betano е предназначен за почитателите на спортни залози. Офертата представлява 100% бонус и достига до 300 лева плюс 30 лева безплатен залог. Активирането й се прави с код BetEnemy при регистрация и първи депозит в акаунта ви. С този бонус ще получите допълнителни средства, с които да се насладите на наличните опции за спортни залози. Колкото до самият бонус, вие ще трябва да депозирате поне 10 лева в сметката си, за да го активирате. Пълните правила на бонуса може да прочетете на нашия сайт. Линк към него ще има долу в описанието. Betano не предоставя бонус единствено за спортни залози. Такъв има и за новите играчи, които са привлечени от казино игрите в сайта. За тях е запазен 100% бонус до 1500 лева плюс допълнителни 150 безплатни завъртания. Бонусът се дава след регистрация с промокод BetEnemy, като имайте в предвид, че това не е бонус без депозит и ще трябва да захраните сметката си с поне 10 лева, за да може да го активирате. В списъка на Betano с бонуси ще откриете специално предложение за играчите, които харесват акумулаторни залози. Промоцията ви дава възможност да си докарате допълнителни печалби към залозите си на спортни събития. Целта е да комбинирате множествен залог между 4 и 10 селекции в електронния си фиш, като спазвате правилото всяка селекция да има коефициент поне 1,50. След като потвърдите залога си с каквато и да е сума и спечелите, вие ще получите допълнителен процент върху печалбата си спрямо броя на избраните мачове в талона. Всеки потребител може да се възползва от бонуса си максимум 3 пъти в период от 24 часа, като максималният бонус за този период е 2000 лева. Имайте в предвид обаче, че офертата важи само за избрани селекции от точно определени шампионати по футбол и баскетбол. При множествен залог от 5 до 20 селекции за баскетболни и футболни срещи с минимален коефициент за селекция от 1,65 и една губеща селекция, този бонус за страховка ще възстанови направения от вас залог. Имайте в предвид, че букмейкърът ще възстанови суми до 50 лева и то, ако отговаряте на изискванията за тази оферта. Също така, един и същ потребител може да се възползва от предложението до 3 пъти в рамките на едно денонощие. Ако направите залог преди началото на футболна среща, избирайки някой от пазарите за точен резултат или пък първо полувреме крайен резултат, ще може да се възползвате от този бонус. Той ще върне залога ви обратно, ако срещата е приключила при нулево равенство. Ранно изплащане е валидна за множество спортове, като сред тях са футбол, баскетбол, волейбол, американски футбол, бейсбол, тенис, хокей и хандбол. Както името подсказва, букмейкърът тук предлага да ви уреди залога като печеливш при преднина за вашия отбор. Пълните условия на този бонус може да проверите в нашия сайт. Линк към него ще има долу в описанието на този клип. Освен апетитни спортни оферти в сайта на Betano, може да се възползвате и от предложения, които се отнасят до разделите казино и казино на живо. Един от най-атрактивните Betano бонуси е кешбекът за загуби в казиното на живо. За да активирате тази оферта,
не се нуждаете от специален промокод. Достатъчно е да играете на маси в казиното на живо през календарната седмица. В следващия понеделник операторът ще възстанови част от загубите ви под формата на кешбек. Едва ли много хора обичат вторник, началото на седмицата, а вече сте изморени от работа. До почивните дни има толкова много време. Това онлайн казино е измислило специална оферта за вас, за да ви разведри. Става въпрос за предлагания в Betano бонус Скатер вторник. Чрез него може да спечелите 50 безплатни завъртания всяка седмица. Не ви е нужен специален бонус код, за да активирате тази оферта, достатъчно е да заложите поне 50 лева на някои от следните слот игри: Majestic Forest, Rise of Ra, Legendary Rome, Olympus Glory, Sweet Bonanza, Age of Troy, The Story of Alexander, Duck of Luck и Gates of Olympus. Предлаганите от Betano безплатни врътки, които ще получите в замяна, важат за точно определени заглавия в секцията казино. Освен за казино и за спорт, в списъка от предлаганите от Betano бонуси ще откриете и оферти за една от най-обичаните секции на сайта – Fantasy. Всяка седмица операторът пуска предложения за безплатен вход в фентази турнирите. При други обстоятелства клиентите трябва да заплатят своя вход, за да премерят сили с останалите потребители. Имайте в предвид, че кампанията е постоянна, но условията й се менят всяка седмица. Затова може да хвърляте по едно око на регламента редовно. Всяка седмица в Betano България ще може да получите до 10% кешбек до 500 лева в секцията на казино на живо, играйки на рулетката на български език. Промоционалната оферта е валидна за всички регистрирани потребители на Betano. Пълните правила на тази оферта може да прочетете на нашия сайт. Онлайн букмекърът Betano се е постарал да създаде разнообразни бонуси и да предложи на клиентите си няколко начина да получават допълнителни средства за игра. Стартовите промоции са повече от добри, докато бонусите за регистрирани играчи са с лесно достъпни условия и добавят стойност за залозите ви в сайта. Това беше всичко от мен за днес, приятели. Ако това видео ви е харесало, не забравяйте да ударите палеца и да се сабскрайбнете за канала ни с натискане на камбанката. Довиждане и до следващия път!